Добре дошли в нашето специално издание, посветено на изключително важната тема за рака на дебелото черво. Днес ще разгледаме не само предизвикателствата и новите тенденции в лечението на това заболяване, но и значението на ранната диагностика и скрининга, важността на мултидисциплинарния подход в грижите за пациента, както и различните опции за лечение, включително лекарствената терапия. За да ни помогне да разберем по-добре тези аспекти, с голямо удоволствие ви представям днешният ни гост, доктор Радослав Мангалджиев. Здравейте, много ми е приятно. И на нас, всъщност да кажа за нашите зрители, че доктор Мангалджиев е началник на отделението по медицинска онкология към специализираната болница за активно лечение на онкологични заболявания. Направо в темата, разкажете ни каква е основната разлика между скрининга и ранната диагностика? Когато говорим за скрининг и ранна диагностика, всъщност ранната диагностика е част от скрининговите процедури, които се извършват при онкологични заболявания. Дебелочревният карцином е една от локализациите, които подлежат на такъв скрининг. Всъщност скрининга представляват голям набор от мероприятия, които всъщност таргетират здрави хора. На скрининг подлежат здрави хора, определена популация, обикновено определена по възраст, която подлежи на такива профилактични мероприятия с цел ранно откриване на преканцерозите и на ранните форми на злокачествените заболявания. Когато говорим за рак на дебелото черво, аз искам само да направя една бележка. Когато говорим за рак на дебелото черво, разбирайте така наречения колоректален карцином, тъй като рака на дебелото черво включва както всички отдели на дебелото черво, т.е. сляпо черво, възходяща, низходяща част, трансверзална част, цекум, така и правото черво или така наречения ректум, за които по-нататък ще стане въпрос, че има разлика в клиничната картина и в терапевтичното поведение между тези различни зони на дебелочревния тракт. Но така или иначе, когато говорим за дебелочревен карцином, трябва да разбираме колоректален карцином. На въпроса вече за колоректалния карцином или за дебелочревния карцином, смисъл от скрининга е, че предполагам, че колеги преди мене са коментирали, че това е третата по заболеваемост локализация онкологична в света и втората по смъртност, най-вече в Европа, т.е. в развитите европейски държави и щатите. Така че виждате какво е значението на ранната диагностика и откриването на това заболяване в ранен стадий, когато то може да бъде излекувано на 100%. Скрининга представлява популационен подбор на здрави хора, които подлежат на тестове, като при дебелочревния карцином специално тестовете, които се използват за скриниране, са изследване за така нареченото окултно кървене, като там има най-различни методики, включително имунохистохимичен тест, който се прави на фекалиите, за да се открие скрито кървене, нещо, което с просто око не може да бъде видяно. И вече инвазивните методики, които са за диагностика, които включват колоноскопия, сигмоскопия, ректоскопия. Една друга опция съществува като така наречената виртуална колоноскопия, която все още не е навлязла толкова в практиката при скрининговите тестове за откриване на рак на дебелото черво. Но така иначе това е сравнително неинвазивна манипулация, но там трябва специално обучен персонал и човек, който да може да разчете след това резултата. И разбира се, един от най-старите методи, което се прави клизма с бариева каша и рентгеново изследване на дебелото черво. В общи линии това са няколкото скринингови метода, които се използват при откриването на рак на дебелото черво. Целта на тези всичките методи е да открием по възможност преканцерозите, а преканцерозите при рака на дебелото черво са това така наречените полипи, които търпят развитие. Един полип, за да се развие от доброкачествено заболяване на дебелото черво до инвазивен карцином на дебелото черво, минават между 8 и 10 години и за това препоръките, които се правят за скрининг на здрави хора, са тези инвазивни изследвания, най-вече колоноскопията, която е метод, който може да бъде диагностично-терапевтичен, т.е. да се огледа дебелото черво, ако бъде открит такъв полип, той да бъде премахнат, т.е. да се направи една полипектомия. По този начин всъщност предотвратяваме бъдещото развитие на този полип в злокачествено заболяване. Идеята е, че възрастовата група, която подлежи при стандартен риск, е между 50 и 70 години. Това се говоря за хора, които нямат в анамнезата си, т.е. нямат роднини, които да са... Генетична обремененост. Да, генетична обремененост са такива, които нямат някакви хронични заболявания на дебелото черво, като Крон, улцерохеморагичен колит.
Тоест или пък тези, които са с наследствената полипоза на дебелото черво, ФАП така наречения, при които скрининга трябва да започне доста по-рано. Особено при ФАП, т.е. при фамилната аденоматозна полипоза, където имаме хиляди полипи открити в дебелото черво, скрининговите диагностични изследвания започват от 12 годишна възраст. При тези, които са с Линч синдрома, да кажем Линч 1 или Линч 2, те започват някъде около 25-30 години. Така че в зависимост от риска, този популационен скрининг е разделен. Нали, при стандартния риск между 50 и 70, при всички останали доста по-рано, като тези инвазивни изследвания, за които говорихме, колоноскопия, сигноскопия, ректоскопия, те се правят на 5-10 години в зависимост от това каква находка е имало при самото изследване. А тези за окултно кървене, те се правят горе-долу всяка година. Те така не че влизат и в плана, който е сега в момента наличен в България. Като имате предвид, че в България организиран скрининг за рак на дебелото черво все още няма. Тоест всички тези неща, за които коментирахме по отношение на скрининга, те са препоръчителни, някога може би да бъдат въведени. Говоря за цялата популация. Иначе в момента спорадично хора, които имат някакви проблеми. И тук вече идва разликата между скрининг и ранна диагностика. Ранната диагностика може да се смята за такава, когато някой човек здрав има някакви симптоми, които са алармиращи. Разкажете ни повече за симптоматиката, защото ние тук ходим на доктор в България обикновено, когато имаме проблем. Нещата са доста сериозни. Вижте, ранните симптоми на рака на дебелото черво са много специфични. Значи една продължителна коремна болка, редуване на запек, диария, слабост необяснима. Всичките тези неща са симптоми различни такива. Диференциалната диагноза е доста сложна. Много често на така нареченото раздразнено дебело черво и се отдават на тях, грешка в диетата и така нататък. И дълго време човек може да не обърне внимание на тези алармиращи симптоми. И вече когато се появи в най-често симптомите, които тревожат пациентите, появата на слуз, кръв, анемичен синдром, т.е. загуба поради недостатъчната резорбция на желязо, тогава вече пациента или съвсем случайно отишъл за някакво профилактично кръвно изследване, което установява анемия. Във вашата практика това голям процент е на хора, които вече са в доста по-напреднал стадий? И за съжаление, този проблем не е само за моята практика, въобще практиката в България, защото аз ви казвам, българин не ходи на лекар само когато ножа опря в кокала. И най-голямата гордост на българския пациент е, че той за първи път постъпва и влиза в болница, когато открито заболяването. Тоест, той е горд с това, че до този момент никога, по никакви причини, независимо от симптомите, никога не е идвал на лекар. И това е голямата гордост. Така че всички тези ранни симптоми, за които ви казах, подуване, газове, редуване, запек, разстройство и така нататък, са тези симптоми и ако пациента не е в групата т.е. във възрастна група, която подлежи на скрининг, би следвало всеки такъв симптом да бъде консултиран с колега гастроентеролог, който все пак да направи съответното изследване. Да, преди малко казахте, че много често пациентите не знаят, че страдат от това заболяване, го откриват покрай друг преглед. Всъщност тук какво е значението на мултидисциплинарния подход? В онкологията специално, тук, тъй като говорихме до сега за скрининг и ранна диагностика, т.е. до ранно откритите тумори на дебелото черво и преканцерозите, когато говорим за мултидисциплинарен екип, това е изключително важно, когато вече трябва да лекуваме открито злокачествено заболяване на дебелото черво. Защото има няколко така наречени метаанализи, които са направени, които са сравнявали пациенти, които са лекувани от отделни специалисти и тези, които са обсъдени от такъв мултидисциплинарен екип и сравнени са всъщност резултатите, крайният резултат от това нещо и се оказва, че тези, които са обсъждани от мултидисциплинарен екип, са получили 50% по-добри отговори и крайен резултат в сравнение с тези, които са обсъждани от отделните специалисти. Идеята на мултидисциплинарния екип, който включва специално при дебелото черво, коремен хирург, патолог, медицински онколог, лъчетерапевт, образен диагностик, е всъщност да подбереме, бързо да разбереме стадия на заболяването, защото това е изключително важно в онкологията. И второто е, след като сме наясно с стадия на заболяването,
да определиме правилната терапевтична тактика. Защото иначе всеки специалист, когато не е част от такъв мултидисциплинарен екип, дърпа терапията към себе си. Хирурзите предпочитат да оперират, лъчетерапевтите да облъчват, медицинските онколози като нас да провеждат лекарствена терапия. Така че, ако един пациент е обсъден от такъв мултидисциплинарен екип, съобразно стадия, в който той се намира, всъщност той получава една адекватна терапия, първо стадиране, диагностика и след това адекватна терапия, която води до добрите резултати крайни, защото поставянето на диагнозата рак вече не е смъртна присъда. Преживеемостта на пациентите с ранни стадии минава 5 години, които бяха така заветните. Вече гоним доста по-добри показатели. Така че обсъждането на пациентите от такъв мултидисциплинарен екип е ключов за правилната терапия най-вече. Всъщност, какви са опциите за лечение? Това, което коментирах преди малко, че този мултидисциплинарен екип, в зависимост от стадия на заболяването, определя каква да бъде терапевтична тактика, но в общи линии терапевтичните опции при колоректалния карцином са хирургичното лечение, лекарственото лечение, лъчелечението, което има място най-вече от това, което коментирахме в началото за разликата между рак на дебелото черво и рак на правото черво. Лъчелечението има място при лечението на рака на правото черво и, разбира се, лекарствената терапия и комбинация от всички тези методи. Така че в зависимост от стадия на заболяването, в ранните стадии водещо е хирургичното лечение. В по-напредналите стадии може да се започне с така наречената неоадювантна терапия, т.е. предоперативно лечение, което може да включва лъче химио или лъче лекарствено, след което целта на това лечение е да намали обема на тумора, след което да бъде включено хирургичното лечение. И, разбира се, в авансиралите стадии, когато говорим за неоперабилни или метастатични карциноми на дебелото черво или на колоректалните карциноми, там всъщност е основно мястото на медицинските онколози, т.е. на нас, лекарствената терапия, като, разбира се, винаги в някакъв етап може да се намесят и останалите колеги, специалисти, лъчетерапевти, хирурзи, с цел така наречените палиативни намеси. Налагат се спешни оперативни намеси с разрешаване на пасажа, да кажем, облъчване на болезнени лезии, да кажем, когато имаме костни метастази, или, разбира се, съвременното поведение, което се добавя към лекарствена терапия, или радиохирургия, или премахване оперативно на далечни метастази, които са операбилни. Така че в общи линии това са основния набор от терапевтични техники, които имаме при лечението на дебелочеревния карцином. Хирургия, лъчелечение, лекарствена терапия в комплекс. Разкажете ни повече за лекарствената терапия. Кои са наличните към момента? В момента, ние разполагаме с доста възможности в момента за лекарствена терапия. Казвам лекарствена терапия, защото класическата химиотерапия, която беше гръбнака на медицинската онкология преди 10 години, вече не е това, което е. Плюс класическите лекарствени цитостатични медикаменти, ние използваме вече една голям набор от таргетни медикаменти. Имунотерапията навлезе изключително в терапията на колоректалния карцином, особено метастатичния. Така че в момента ние имаме възможности да правим най-различни комбинирани режими, които включват класическа химиотерапия, таргетна терапия, имунотерапия. Ключовото преди започване на лекарствената терапия, ние да сме наясно с така наречените биомаркери, т.е. да се направи така наречената биомаркерна диагностика. Това е нещо, което е ключово въобще при лечението, лекарственото лечение на онкологичните пациенти, защото на базата на тези биомаркерна диагностика ние може да направим персонализирана терапия за индивидуалния пациент, в зависимост от това каква е констелацията биомаркерната при него. Тоест, изследват се най-различни гени, търси се мутация в така наречените това ли е най-голямата иновация? Те иновациите са всеки ден, но пробива в лечението на дебелочревния карцином дойде от откриването на тези допълнителни биомаркери, които ние тестваме, с които ние всъщност допълваме класическата химиотерапия, а вече с навлизането на имунотерапията като старт на лечението при пациенти, които имат подходящ молекулярен профил, да кажем пациенти с микросателитна нестабилност, при тях старта на терапията, лекарствената, започва с имунотерапия. Тоест, даже не стигат до класическата химиотерапия. Така че това е ключово. Биомаркерна диагностика, плюс останалите, разбира се, стадиращи методи.
на базата на което ние правим най-различни терапевтични режими. Имаме комбинации, които включват химио с таргет, химио с имуно, таргет имуно, различни възможности, ако пациента, да кажем, на фона на терапията развие прогресия или заболяването се развие, ние минаваме през няколко различни линии, така че възможностите са доста големи. Разбира се, работиме по европейските гайдлайни, които са налични в момента. България в момента мога да кажа, че съвсем така добре стои в тази част, лекарствената част на колоректалния карцином. Ние сме в част с всички нови неща, които са достъпни на европейския пазар, така че лекарствената терапия е на ниво. Високо ниво. Имаме, разбира се, някои дребни неща, които съвсем нови терапии, които вече влизат в... Но пък от другата страна, когато вече са изчерпани възможностите на стандартната класическа терапия, разбира се, комбинирана такава, е мястото на клиничните изпитвания, на базата на които пациентите имат достъп до наистина нови терапии, които биха помогнали. Те покриват ли се от здравната каса, тези лекарствени терапии? Всички лекарствени терапии в момента в България се покриват на 100% от Националната здравноосигурителна каса, независимо от здравноосигурителния статус на пациента. По-големият проблем е в биомаркерната диагностика, която, за съжаление, в момента там проблема не е решен. Една част се покриват от фармацевтичните компании, които са всъщност производители на съответните лекарства по програми техни. И другата част, за съжаление, се покрива от пациента, когато няма възможност да бъде покрита с някоя програма. Така че това е в момента пък нашата голяма борба от миналата година, да направим така, че биомаркерната диагностика да бъде поета Националната здравноосигурителна каса, за да може все пак наистина пациента да получи адекватната терапия. Защото ако ние не направим адекватния панел, т.е. не бъде изследван адекватния панел и необходимия панел от биомаркери, няма как да започнем и адекватната и правилната терапия при този пациент. Разбирам. За финал, какви са превантивните мерки? Превантивните мерки, то в крайна сметка, когато знаем какви са рисковите фактори, т.е. за развитието на колоректалния карцином, като започнем възраст, това няма как да промениме. Т.е. все пак хората, които са във възрастната група, която е рискова между 50 и 70, първи превентивен метод е скрининг, адекватен. На какъв интервал от време трябва да се прави този скрининг? Това, което казах още в началото, между 50 и 70 теста за окултни кръвоизливи всяка година. При нерисковите пациенти на първа колоноскопия на 50 години и след това на всеки 10 години, защото ви казах, че толкова е периода между 8 и 10 години за трансформацията на един полип от доброкачествен полип в злокачествено заболяване. Изключвам фамилните обремененост, когато съществува, или някакво друго хронично заболяване на дебелото черво. Мисълта ми е такава, значи при възрастта не е порок, но там трябва да се съобразяваме с скрининг. Второто нещо е промяна на начина на хранене, преди всичко, защото това е заболяване, което има връзка с храненето. Затлъстяване, диабет също. Диабета, между другото, е едно от заболяванията, които повишават особено инсулиновата резистентност, ако е установена такава, защото при една инсулинова резистентност се активира инсулиновия растежен фактор, който пък стимулира промените в дебелочревната лигавица, което може да доведе до развитието на рак на дебелото черво. И там има една спекулация, че ниски дози метформин, т.е. медикамент, който се дава за лечение на диабет и при инсулинова резистентност, може да профилактира в някаква степен. Другото, което също се прави в развитите държави, е профилактиката с нестероидни противовъзпалителни средства аспирин. Приема се, че ниски дози аспирин и нестероидни противовъзпалителни имат протективна роля върху чревната лигавица. Разбира се, с това не трябва да се спекулира, защото пък те са медикаменти, които могат да доведат до тежки осложнения, като язва на стомаха, язва на дестоприска, т.е. да доведат до други осложнения, така че трябва да се внимава, когато се върви. Тоест, това, че има някаква хипотетична химиопрофилактика, но отменя скрининга и ранната диагностични методи. Друго, какво мога да кажа? Алкохол, екстесивното количество употреба на алкохол, разбира се, също може да доведе до завишаване риска от рак на дебелото черво, тютюнопушенето и всички тези неща, освен никотина, всички химически вещества, които поглъща човек по време на
акта на пушене, но тютюнопушенето в общи линии мисля, че няма връзка само с рака на кожата. Така че това е нещото, което трябва да бъде премахнато. И разбира се, диетата преди всичко, повече фибри, повече целулозни храни, по-малко консерванти, консервирани храни, пушени храни, осолени и така нататък, но така или иначе безалкохолни напитки, тези с подсладители, аспартам и така нататък, т.е. и повече движение, т.е. борба с затлъстяването, борба с тютюнопушенето, свръхпотребата на алкохол, адекватна диета, заедно с скрининг и профилактика. В общи линии това е общия панел от мероприятия, които могат да предотвратят евентуално появата на дебелочервен рак. Благодаря ви, че бяхте наш гост и споделихте с нас оценната си експертиза. Надявам се да се видим пак. Аз също благодаря за поканата и се надявам с тези кратки думи, които дадох, да помогна все пак да намалим заболеваемостта от този все пак често срещан карцином на храносмилателния тракт. Така че благодаря отново. Благодаря ви.